Започваме. И така, още едно ревю на различните продукти. Ще ви кажа кое върши най-добра работа. Първото и най-важното нещо, което трябва да направим. Измиваме колата с шампуан. Шампуана. Първо ауто шампуан. Една капачка на 2-3 литра. Измихме добре вратата. След това използвахме деконтаминиращ продукт Decon One за премахване на всякакви остатъци от изпражнения, метални частици и така нататък. Не се справи определено, не се справи добре с металните частици по вратата. Следващото нещо, което задължително направихме, е използване на клейбар. Ето тук се вижда колко е мръсен след като използвахме клейбара. Доста голяма част от боклуците паднаха с него, заедно с детърнер клейбар люб. Окей, след като свършихме с стъпките, измихме отново вратата, за да се получи най-доброто и да премахнем остатъците от всички натрасквания по боята и така нататък. Използвахме шкурка 3000, след това H9 на Kohimi, след това F6 на Kohimi. Не съм минал с полиша, направо сложих High-End Spray Wax, просто за тест. Ще сложим иначе керамично. Това е финалният продукт. Може да се види колко огледална е станала повърхността отблизо. Това е след шкурене и само една ръка на F9. Разликата е потресаваща. Това е без да се прави нищо освен клейбар. Вижда се проткалва кора. Всичкото това нещо го нанесохме с тази Dual Action орбитална машина, която поръчахме онлайн. Chemical Works. Това е, деца. Живи здрави!